Привет, бандата на всички! Днеска е много интересен ден, защото ще ви представя едно много яко ръчно ренде на то не на койде, ами на АЕГ. АЕГ е много сложно да се каже, защото малко хора знаят кое е АЕГ. Това е Allgemeine Elektrizität Gefahrstätte. Това е бащата на всичко останало на този свят. Всичко съществува след АЕГ. Това са Мафел, Фесто и така нататък. Всичко е след те. Кое е по-интересното на това АЕГ? За какво става въпрос и защо искам да ви го представя? Искам да ви го представя, защото АЕГ-то е най-доброто. По-добро от АЕГ. Едва ли мога да се намери нещо по-добро на това нещо. Това между другото е старо. Това е EH700 на АЕГ, което де-факто след време патентите ги купуват Мафел. Де-факто Мафел произвеждат сегашните този модел на АЕГ. Реално. Но въпросът е, че по-интересното е това е West Germany. Това е Западна Германия. Това е произведено някъде около 60-те години, 70-те, не знам точно коя година. 70-те някъде година, да. Половината част са на Мафел. Мафел и АЕГ, те тогава работят заедно, след като преди да фалира тази АЕГ, нали, реално. АЕГ фалира 96-та година, но това ще го говорим по-нататък в някакъв друг клип, ще направим специална презентация за това нещо. Но има някакъв модел на този тип ренде АЕГ, тип Мафел, тук на главата. На главата на това ренде си пише Мафел. Реално си пише Мафел. Той е произведено от Мафел. Но то не е Мафел, а то си е АЕГ. Allgemeine Elektrizität Gefahrstätte. Това си е абсолютното върховно нещо, което е. Какво друго да кажем за това нещо? Това нещо е 700 вата, 220 волта. Интересно, че това нещо има два модела. Това е по-новия модел, който с едни ножове, които са второстепени, но те са ножовете са от новия модел. Сега ще ви покажа какъв е другия модел на това нещо. Има го в още един вариант. Този вариант е по-стария. Де факто това е абсолютния Мафел. Това е абсолютния Мафел. В днешно време. Значи с хората, които се занимават реално с машини и разбират за какво става въпрос, ще видят, че това нещо в момента се произвежда от Мафел. Този модел е по-стария модел, West Germany. Този модел е 600 вата. Този е 700 вата. Но има разлика между двата модела. И те са много специфични разлики в моделите. Но за този клип толкова, за да създадем малко любопитство за хората и да има интерес, ще го направим във вторник. Успех!